И тук, това беше старата столова. Това е столовата. Тази част е столовата. Тук вървуваха мишки. Тази сграда последствие е направена. И опашки накъдрени така и плъхове, които един плъх беше ми влезнал в Ансуга вътре, едва го изкарах от Ансуга, за да не отиде по-нагоре, го натискаха моите приятели. В тази стаичка спахме 22 души. В тази сграда и в тази стаичка, тук имаше едноетажни легла, аз тук въгъла, тук двоетажни легла, 22 души в това малко помещение. И тук беше тук е пригодено, нямаше прозорец тук. Няма прозорец? Нямаше прозорец, само този прозорец беше и този прозорец тук на коридора. И през нощите, когато се наложи в 8 часа, вънка има един включвател, заключваха включвателя, сваляха шалтера, осветлението спираха. И през нощите гледахме тук през телената ограда от мрежичката. И когато на 9 септември ни дадаха една храна, пържоли, някакви пържоли. 9 септември, това 85-та година някъде? 85-та година. Тук, тази част на сградата има малко ниша, където сложихме, тук може да се види от тази част е нишата. Тази част бяхме напълнили с стенки от сирене. Тази част, където е съвсем маленько, и бяхме се заразили от тая храна, когато всички фанахме дизентерия. Върху тенекиите, понеже всичко е заключено, не можеш никъде да излезеш. И тук ползвахме сирене, тенеки от сирене, само да бъде всичко както и никакво осветление. И това беше ужас, тук ужас, като се сетя. А вас защо ви прибраха? Защото не искате да си смените името? Не е това. Превентивни мерки. Нищо не се направи, обаче може да направиш. За да не направиш, ще прибираме на топло. За всеки случай? Да, за всеки случай. Значи сме били опасни. Ужас. И с какво вие бяхте опасени? Излизали ли сте в чужбина, да речем? Аз бях автономен състезател и много влияние имах над обществото и над приятелите, за да не създам психоза и някаква дразги да не създам, за да ги опашат. Той не е въпроса да приберат един овчарен. Един овчарен само овцете ще страдат. А такъв като мене, болшинството вишка. Там където е вишката тя? Да, виждах я вишката. До вишката има 2 метра на 2 метра на 5 метра дълбочина клетки, бетонни клетки, отгоре с решетки. И само отгоре с една решетка ги затварят. И това е. Като в корейски лагер, така по филмите, дето гледаме ние, нали знаем? По филмите няма такива ужаси. Няма ли? Те са интелигентните и умеещите за инквизиционни цели са ги направят. А вашите са били от една страна? Да. Нашите беха тук, говорим за бараките. Да, ама това последствие направиха. Колко души още сте били в сграда? От двете сгради 606 човека бяха. Това е от възродителния процес. От възродителния процес. И това всичко беше обградено с мрежи и централната част 3 мрежи. В центъра с електричество беше захранено, да не напускаме очертанията. Вие сте имали електричество, а ние нямахме. Има шалтер вънка, изключват електричеството, оставаш на тъмно. Точно така. И нямаш право. Светехме се, капашка от вулкан, едно парцалче, малко мас, тук в тази част, и така си светехме вътре. Тази година баща ми също е бил тук, правил дигите. Аз съм от 54-та. Вие сигурно се познавате, обаче сега не може да се сетиш за богатство е, обаче фантазията виждаш колко години е минало. Дертлив беше как се казва, дето раздават инструментите. Инструменталчик. Така ли? Да. Това беше доктор Дертлиев тук. Тук беше
ето да построи където е, там ни беше лазарета, а човека дет ходи имаше една върба, плачеща върба с помпа за вода. И 3000 души сме от тая помпа за вода сме черпили. Няма друго. Не знам. Искам само да ви кажа какво е. А къде са били тук? Тук бяха строени. Това беше заградено от втора чета, първа чета бяха от тая страна. Това беше един голем плат. И като свирнат тръбите в 5 часа, всичко навънка Бараки не. се строява Там за да ни вишки броят. имаше на 4-те края Нема и избегал. огради, обаче нарушено. Трагедия. А къде ви караха на работа? Къде Ами, работите? съжалявам, не мога да на дигата. На дигата? Вие не имате представа. Не, нямам Дигата представа къде е за това. Дигата е в основата 24 метра широка, 8 метра висока на 8 И метра. там са вкарвали хората. Ела, каже две приказки. Загуби се, никъде те няма. Ела, да им кажем на тия деца. Така. Тук да разровите, ще видите дупки. Нали тук е тега, тук сте привели. При нас нямаше тук. И тогава беше... При нас леса плет, замазан и отгоре с папур. И трагедията беха дървениците. Това съм чувала. Легнеш и те се Трагедия. сипат. И... В чаршафи се увиш, нема как е надарил Господ. Върви, баш над главата ти. Так стане като парашут. Как се? Той през нощта някаква дървеница му влезнала в ухото и нямаме никакви инструменти, за да му извадим ухото дървеницата. И от клечки се опитвахме да го вадим и това колкото бърникаш, толкова по-навътре отива и се чудихме как да го оправим. Това, ако не е истина, е верно. Това мога да ви кажа. От тук свиждане да направиш, ние сме проклинали, че ни идват на свиждане. От тук 12 км и обратно 12 км пеша. За 5 минути ви пуснат. Няма 5 минути, тя е трагедия. Те с конете отпред и отзад и това. Нема.